петицата към 11-та е по-трудно от... По-близко е, но е по-трудно от тук, тега, когато държите 11-ката. Тук е гора преди. Не знам, ние сме 7 човека, отиваме на 10-та, защото там има колата да ги връща. Колата е там? Да. Колата тръгва от 10-ка, върти, минава пред тях на база. Върти. И трябва да стигне до да. Да. А, до сборния по началото. Да. Има една табелка опасна зона. Да. Това е. Там трябва да стигне. Ами, ние сега ще обиколим отзад. Ние сме 7 човека. И ще им фанеме десятка да не мога товар от кола. Извади го, извади го. Извади го. Браво! Щит! Не стреляй по него! Щит има пред нас! Да. Оп, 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 оп. Йо-хо. Браво. Венци, пред тебе! Зад гумите!
Фишер на калата, двама срещу тебе. Разбрано, още 3-4 има зад него. Венци, трима срещу нас, ще излязат след малко на 60 метра. Венци, той е на път и го остан за тебе. Браво, бе! Трима човека сме на 11-ката, държим позиции. Венци, виждаш ли ги? Метни пълнител! Метни пълнител! Фишер до колата, червените се наливат на завоя срещу 11-ката, западно от пътя. Да! Нищо, нищо! Удари ме в кръка! Нищо! Нищо, нищо!